Добра среща! Има една салата, която завзема застрашителна популярност. Става дума за прочутата салата капрезе. Казвам застрашителна, защото все повече хора я избират вместо нашата шопска. Дали имат право или не, всеки избира, но е факт, че салатата е вкусна, не мога да си кривя душата. Тази салата е много проста и както се досещате, името й е от остров Капри, една прочута италианска туристическа дестинация. Само че там рецептата е доста по-простичка, отколкото я правим по нашия район. Домат, моцарела, свежи листа босилек, сол, зехтин. И това е. Докато ние, без да твърди, че сме по-умни, макар че си го мисля тайно, винаги поднасяме с песто дженовезе. И допълнително, често в ресторантите, салатата се гарнира с балсамова редукция. И за мен това е завършения вид на тази салата. И в други райони на света я правя така, но сега ще покажа как правиме капрезе с песто дженовезе. Първо да направим пестото. В магазините можете да намерите готово песто в бурканчета, което не е лошо, но не е и перфектно. Ако имате възможност, направете си този сос и ще разберете разликата между купеното песто и това. Защо? Купеното песто винаги е претърпяло термична обработка, най-малкото защото е стерилизирано. Стерилизацията винаги унищожава част от вкуса, най-вече на ето тази царска билка. Какво правим? Слагаме свежи листа в гаванка. 10-12 листенца са достатъчни за една доза песто. Песто дженовезе, както също може да се досетите, идва от Генуа. Само че там му казват Дженова в Италия. Сега има един много скъп продукт, но той е класик. Без него няма песто дженовезе. Кедровото семе. Много вкусно и с много висока цена. Колкото за 10 ракии сигурно. Но това е. Хората с това са свикнали да готвят. Слагате кедровото семе. 10-15 грама. Само за информация, около 70 лева е килограма. В случая, ако сложим 10 грама, може да сметнете колко ще излезе една доза от това песто. И какво правя сега? Малко сол и започвам да стривам, като ще добавя и скелитка чеса. Само че тази скелитка чеса не е голяма, затова ще я срежа на две. Не искам да е много чесново пестото, слагам съвсем малко. Имитиращите продукти песто ги правят с орехови ядки, а най-хитрите, да ви кажа, с слънчоглед. С белен слънчоглед става супер, особено ако е суров. Трудно може да доловиш разликата. Има я, защото кедровото семе дава аромат на бор, пиня, както казват. И слънчогледа не го дава, но е една достатъчно добра имитация, когато се касае да икономисаме от рецептата. Ето, 2-3 щипки сол. И започвам да стривам. От тук идва и глагола песто. Пестаре е глагола, който показва ето това движение. Стриването на продуктите. Още две съставки, които са много важни и задължителни за песто. Сирене, пекорино и грана падано или пармиджано. Каква е разликата? Пекорино е от овче мляко, другото от краве. С тези две сирена соса се допълва и става с плътна консистенция. Трудно мога да го нарека сос, защото това си е песто. В крайна сметка така се нарича и така го наричаме и ние. Сега, за да продължа, е време да сложа от въпросните сирена. Слагате една-две супени лъжици от настърганото грана падано и след това искам да ви покажа и другото сирене пекорино, което е подобно. Зряло, твърдо, много ароматно сирене, казах вече, от овче мляко. Благодарение на тези два вида сирене, сосът става плътен, както казах, и достатъчно солен. Така улеснявам изтриването на съставките. Въпросният глагол пестаре. Но това не е всичко. Най-важното. Зехтин. Качествен зехтин. Зехтин е здраве и дълголетие. Това е доказано и е част от средиземноморската диета. Продължавам с стриването, докато се получи характерното песто дженовезе. То е с наситен зелен цвят и съвършен аромат. Сосът е готов.
И готов сос песто. Сега да вземем, за да видим за какво иде реч. Ето и разликата. Купения продукт има аромат, има вкус, но не е същото. Категорично предпочитам да си го направя сам. Но не винаги имам време, затова имам бурканче сос песто, защото все пак 10 на минути си трябва, за да го направите. Спирам с говоренето как се прави песто. Между другото, само да спомена, че това не е единственото песто в Италия. Всеки регион си има свои варианти с рикота, извара, бадеми, орехи и така нататък. А сега нарязвам домата на филийки. Вземам още един домат и го изчиствам. Нарязвам и моцарелата на филийки. Става по-лесно, когато е ледено студена. И редим в чинията домати, моцарела, като ги припокриваме. Ето така, едро нарязани. Няколко листенца босилек трябва да добавя, само за да подчертаем произхода на салатата. И преди да поднесем ястието, щедро гарнираме с нашия сос, който също е калоричен. Аз не го правя много течен, не искам да прекалявам и с зехтина, колкото и да е здравословен, защото това са много калории. Това, което също ние добавяме, е балсамова редукция или балсамов оцет. На финала бихте могли да поръстите с малко пармезан, но не е необходимо. Мисля, че пестото е достатъчно. Сол не слагам заради соленото песто. Видяхте една любима в цялата ни страна салата, капрезе, като това е най-често поднасения вариант с песто дженовезе и балсамов оцет. И дегустацията, любимия ми момент. Дали с бяло вино или с ракия. Мисля, че с всичко може да се поднесе. Ето така. Хубав български домат. Наистина много сериозна конкуренция на шопската салата. И ще ви кажа какъв е проблема. Нашето сирене с много вода, което вече завзема все по-голяма част от българския пазар. Няма как. Моцарелата е все още истинска, сиренето ни става все по-неистинско. За съжаление. Но салатата е чудесна и ви я препоръчвам горещо в горещото лято. До нови срещи! Довиждане!